приемната продължава. Захари Карабашлиев ни е на гости. Изключително съм щастлив, че си тук, защото от излизането на 18 нюанса сиво искаме да си тук. Сега пък имаме друг повод, а най-вече поводът е, че когато два магиоти се срещнат, никога не е случайно. Страшно е хубаво, когато Брайла има такива приятели като тебе. Ти си много сърдечен човек. Не знам защо го знам, просто защото се докоснах до тебе. Здравей, Захар. Здравей, много благодаря за поканата и бързам да правя поправки тук. 18 нюанса нека да останат за зрящите. Моята е 18%. 17% е неговото, 17%. Да, точно. Ти го бъркаш. Защо го нюансирах така? Излезе, защото няколко 50 нюанса сила. А, така, но тя излезе доста след процентите. В интерес на истината, когато прочетох 18%, тя е така една от много светлите лъчи в българската литература. Много ти благодаря. Изключително си скефих, че български автор така фабулира. И изключително ми скефи тоя, ама много български финал. Ама толкова си скефих. Аз през цялото време си казах, тук трябва да стане някакъв маймунджук с този канабис, да му се не види. И стана. Нали? И тогава си казах, браво, това е страхотно. Защото през цялото време, нали, то е една такава, ония западен полъх, който много ни е кефил и който така си казвахме, че ще хване тая литература нашата и ще им направи впечатление на тия оттатъка, защото в край на българската литература е много добра литература. Имаме изключително добри автори. От началото на 20 век до сега. Обаче това, което ти направи, е да ми донесеш усещането, че нямам тая булевардност, защото аз много страдам от това, че на нашия книжен пазар се появява всякаква преводна плява и като намериш хубава книга и я прочиташ три пъти, защото нали си казваш, абе, следващата може да е гадна, дай тая поне да и си изкефя. Не ли иска ти направи една визитка? Да, защото може някой от нашите слушатели да не знае кой е Захари. Не, може някой от нашите слушатели да ни каже защо не му направихте визитка. Само защото не сме му направили. Така, започвам първо с книгите. Кратка история на самолета. Симетрия. Приказка. Откат. 18% сиво. Хавра. Не толкова кратка история на самолета. Жажда, за която ще стигнем последната за живот. Но преди това, български белетрист, драматург, роден във Варна, живял в Калифорния, завършил Шуменския университет, българска филология, писал текстове и критични текстове, разкази и публикации в Литературен вестник, 24 часа, списанията Макс, Лик, Ева, свири на китара, води радиопредаване в Радио Шумен, работи в Радио Варна. В края на 97 година заминава със семейството си в Америка, но тъй като е запален по снимането, започва да учи художествена фотография в Щатския университет на Охайо. Прави снимки, изложби, професионално участва в изложби, работи с джаз музиканти, снима портрети, продава снимките си. В Калифорния Захари започва да пише по-сериозно, даже завършва филмови продуцентски класове в Лос-Анджелис и участва в кино и театрални постановки. Пише драматургия на български и на английски, но през 2014 се завръща в България, за да стане главен редактор на издателство Сиела. Това чак ми стана неудобно. Защо написа история на самолета? Бе, това е много тъжна история, бе, Захари. Може би защото трябва да има тъжни истории. Ама ти знаеш какво... Не чак толкова тъжна, защо тъжна е намерена? Ти знаеш какво направи сега? Ти обобщи... Спомнеш ли си на... Пасилно, де да знам, на плажа в обзор имаше една комета. Да. И тая комета беше като твой самолет. Направиха го на заведение, там това... И ти не направи един обобщен образ на това идиотско време в България, дето
едни такива скелети ги правеха на какво ли не. И аз да ти кажа честно, много ти си ядосах, като прочетох за тия стъкла, дето ги тресет вятъра там в панелката. Много хубаво си го написал. Той е такава вълча гадост е това нещо. Много ти благодаря. И аз толкова ме заболя от всичкото това, защото аз съм го изживял това нещо. И като го, като го показах на дъщеря ми, тя каза: е добре де, ама аз това нещо не съм го преживял, аз съм била бебе. Ето, виждаш ли колко ние е. Ние откъде да го знаем? Защото виж какво е, Захари, аз пиша за това време, обаче ме е страх да се докосна така, както го правиш ти. Защото тогава ядяхме соева кайма и си представяхме, че това е истинска кайма. Те не ни казаха чак толкова, че е соева. Те продаваха се за кайма. Един приятел се прибира. Не бе, това е сухата бе. Да. Сухата дете се накисваше. Един приятел се прибира вкъщи от работа и жена му направила мусака, и му любава се това. Аз съм им посетил стихотворение на тия хора. И той се прибира и яде мусаката и тя вика: харесва ли ти? И той каза: много е вкусно, страхотно е. И тя каза: направила съм я с соева кайма. И тогава си спомням как изтрака вилицата в чинито. Той каза: ама така е, погледна широко и вика: никога повече не готви с това. Да, но а въпросът спомня... беше: аз какво? Аз това си направил ти. Това направи ти с това описание. Много ти благодаря. Аз късно те откривам, но ти току-що направи тук за 5 минути такъв хубав разбор на и на 18% и на този разказ и въобще на разказите. Знаеш ли, тази литературна критика, където постоянно се така вайкаме, че няма, тя съществува, но ние вече трудно се събираме на такива непринудени разговори като този. Е, това е твоя литературната критика. И няма нужда да се връщаме или да правим семиотични разбори на нещата си, а просто да видим дали човешко сме разбрали и да се изразим по човешки начин, по дали сме разбрали какво автора е казал, дали сме разбрали за самите себе си. Защото това е, нали, то е, интерпретацията е дълбоко лична и аз много се радвам, че го чувам това. Толкова ли те заболя времето да отиде там оттатък? Много ме заболя, да. Радио тогава. Шумен, това е голяма школа, знаеш, там са, знаеш колко страшни хора страни от там, невероятни журналисти. Това беше към националното даже... радио. Си беше национално радио. Да. Да. Аз от студентската скамейка бях привлечен там и спомням си най-елементарни неща тогава ни учиха и аз тогава бях Захари Захариев. Много истинско радио Шумен. Сълза Стаменова, да. Сълза приятели. Да. С нея Савата, още там. Ивайло Савов, имаш един Митрани, много хубав радиожурналист, музикален. По това време бях Захари Захариев, защото бях против 20 годишен, против семейството си, против въобще фамилията си, бях гневен на баща си, разбира се. И как ще се... Не искам да съм аз, аз съм Захари Захариев. И ме слуша директора на радиото тогава явно един ден и ме пресреща долу и вика: аз като ти разписах тук хонорара, гледам, че си Захари Карабашлиев, пък ти се представяш като Захари Захариев. И аз вика: ми да. Той вика: твоето име е Карабашлиев, така трябва да се представяш. Вика: има Р, има мъжкарско е, така трябва. Не, няма да се представиш по този начин. И викам: добре, супер. И от тогава някак си ми тръгнаха нещата. А те хора умееха да убеждават тогава. Как пък някой не те убеди да останеш тук? Знаеш, никой не се опитваше. Някак... Аз имах страх, аз оставих страхотни приятели. Ма страхотни. И родители, и въобще и приятели, и роднини. Нито един не се намери да ми каже: остани, защото дълбоко явно тогава, са разбирали, това е 97-ма година, че това е, това си е и част от мен. И аз дълбоко знаех, че това е част от моя път. Просто абсолютно. Кажи ми за този риск, кажи ми за тая, как събира човек такава смелост да остави
толкова... Защото ти си остава тук скъпи неща. Сега... Много скъпи неща, разбери, много скъпи. Аз не съм бил гонен от нищо, освен от една, как да ти кажа, една просто културна невъзможност да остана в тези времена. Непоносимост имах. Абсолютна непоносимост да остана 97-ма година. Тогава нямаше нито една книжарница в Варна. Тогава нямаше как нищо. Каква книжарница ти? Всичко бе просто книжарница. Аз обожах книги, аз обичах книги. Аз не можех да си представя, че живея в свят, в държава, в която нито книги има, нито се говори за книги. Само пък аз исках да пиша в края на краищата. Сигаме, добре, какъв писател ще съм аз? То няма една книжарница. 98-7-8 година имах така възможността да бъда много близко до Варненския театър. Тогава започна ударите върху Варненския театър. И искам да ти кажа, че не знам какви сте впечатленията, но този град не може да се съвземе още от този бой, дето го преживява. Тие от 96-та до 2000-та година. Братя Хавра книгата ми, тя е много свързана с Варна. Значи тук си подаряват авторите книгите. Не съм я чел, признавам си. Значи тя мисля, че ще ти хареса, особено ако си и така емоционално по някакъв начин свързана с Варна. Там имам толкова приятели. Тя е много варненска. Там живеят, как се казва, половината ми роднини. Верно. Да. Така, че, намери ли това, което търсеше в щатите? Да, да. Намери всичко това. Намерих. Аз там сякаш отидох да се образовам. Много хора ще кажат в щатите. Ти отиваш да печелиш пари, да си купиш къща, да караш стандарта да кола, ти се повиши, да. Не, въобще не ме интересуваше това. Това, което ме интересуваше, беше да го изживея. Нямам представа защо, но винаги съм израствал с идеята, представата за една, разбира се, идеализирана, романтизирана представа за Америка, за прерията, за въобще свободата. И там наистина усетих свободата. 97-ма година много отчетливо си спомням как кацнах, тогава беше Виденовата зима, така я казахме. Да. Нали, нямаше нищо. Беше наистина национална катастрофа, както и да си го кажем. Не знам защо не го наричат по този начин. То си беше национална катастрофа. Фалира, такава криза. Да, няма. Държавата си фалира направо. Фалира всичко, мълчаха, не го нарекаха национална катастрофа. Кой знае защо. Та, тогава във въздуха там в Америка дишах, усещах свобода. Може съм си въобразявал. Но усещах една свобода, която за мен до тогава беше непозната. Да, имахме, нали, бяхме се разпасали тогава доста. 97-ма година тук беше си абсолютна, как да кажа, анархия си беше. Той имаш предвид като ситуация в България. Да, той сега. То сега, сега анархия, така да се каже. Но усещането, че е много по-различно. По-различно, по-добре. Усещането, че си част от едно общество, което уважава личната ти свобода. И едновременно с това реда, то следи за това ти да си, нали, да не правиш лоши неща, бе. Много е важно това нещо. Нека си институциите са ангажирани с това да те насърчават към по-доброто. А що се върна 2014-та? 2014-та година вече някъде към 2010-2011 аз бях идва в теб един момент, в който казваш, от тук съм взел каквото съм взел като образование, като усещане, като възможности. За мен вече все повече България беше място, в което и книгите ми се публикуваха, се продаваха. Имах тук в България и в Америка и в България, разбира се, но и тук в един момент имах повече работа с театър тук в България, с кино пак в България свързано и дойде момент, в който сетих, че работех с българско издателство като консултант, като заместник главен редактор и тогава просто винаги съм си искал да се върна в България. Значи това много ясно трябва да го кажа, че когато съм заминал за Америка 97-ма, през ума не ми е минавало, че ще остана там за винаги. Да, да отрежеш всички мостове. Много интересно е, че в бъдещето
А един човек си личи по това какво иска... Значи един човек... За някъде скоро бях чел, че родината за един човек е дали може да си представи да умре в дадено място. И аз не можех да си представя да умра в Америка. Това за мен беше все едно нещо... Недопустимо. Абсолютно недопустимо. Да. Тук тагитката от сектор Г, дето отдавна не съм бил сред тях, защото много взеха да хвърлят бомби по главите на хората. Обаче те ще кажат ти и Колумб, само двама са се върнали от Америка, като гледат. Е, не е вярно. Много хора много се връщат. Много мои приятели има, които се връщат, които се връщаме. Просто не се... има едно тихо малцинство ли, мнозинство ли, не знам, едно тихо множество, което се връща от Америка в България, хора, които познавам, които са ми и приятели, които намират реализация тук и всъщност... Много по-малко са от тези, които отиват. Не ме разбирай погрешно. Но въпросът е къде намираш себе си реализиран по-добре? Захари, в началото на 20 век българите излизат да учат на Запад с идеята да се върнат тук. Mm-hmm. Това ще се случи ли според тебе? То вече се случва, знаеш. Влади, вече се случва. Много децата, които излизат в момента, и с които съм говорил лично, това са лични мои впечатления, нямат намерение да остават там. Това е пътя да се дигне България, друг път. Да. Става само с младите хора, които образованието не трябва да подготви за следващите 10-15 години. Защото само да разчиташ вкъщи, нали, да образоваш деца не става. Трябва образованието ни да ги подготви. Сега не е лесно, само като знам какви пропуски имаме в образованието, колко трудно е да намериш правилните учители, правилните директори, правилните учебни програми, но надявам се да повече предавания, повече хора да говорят за това, че всъщност има хора, които се връщат, много хора, които се връщат и намират повече реализация тук. Колко политически ангажиран трябва да бъде един писател в днешното време? Колко политически... Трябва да си 100% политически ангажиран. Нали? Без... Това не е ли гражданска позиция, не политически ангажиран? Ето е това. Защото политическа позиция за мен означава гражданска. А не ангажимент към определена... Не ангажимент към определена... Да, точно това. За гражданска позиция. Но ти ако не си политически ангажиран, защото политик... Ние сме политически животни, ние сме обществени животни. Къв си тогава? С кого си ангажиран? С баба си? Ние в края на края сме писатели, ако едни писатели сега не се произнесат за времето, кога ще се произнесат? Кога ще се произнесат? И кого ще чакаме да е специални? Сега ще ти покажа, като си тръгнеш от тук, една моя книга, тя е някъде там зад гърба ти, между другото, една много малка, едно тефтерче, което го написах 96-та година, това са едни 24 стихотворения. Да. Точно когато Виденов се произнесе по въпроса за живота на българите. И си казах тогава, защото Брехт казва времето си е време, то ще отмине, но тогава след време ще питат защо поетите са мълчали за това време. И си мисля и аз така, че все пак трябва да направим нещо, че да се чуе гласа на хората пишещи. Направихте Вие и още няколко издателства, и това е много хубаво, диктувате литературната мода в България. Как се прави това нещо? Министър-председател каза, че материалът е такъв. Да разширя въпроса, обаче и какво пише българина? Ме интересува като мнение тебе. Какво чете обаче? Защото българина чете. Едно по едно сега, чакай. Защото издателството предполага и писане, и четане. Да. Нали? Значи мода, да диктуваме мода, чак да диктуваме, не знам. Просто вършим си работата. Опитваме да говорим за книгите, които издаваме. Това не е достатъчно само да издадеш книга, защото нали, дърво пада в джунглата, никой не чува. Като падне дървото, трябва да се чуе. И ние това опитваме да правим. Когато издадем книга, опитваме да говорим за нея, да я включим в медиите. Тук в България оказа се, че просто тези медии като телевизия, радио са все още много, много, много важни. Разбира се, социалните медии са важни и
правим така, че да стигне по много канали до много хора. Да няма на някой да каже, абе, че не съм разбрал. Излязла еди каква си книга, не съм разбрал. Тоест, това е... Говоренето за една книга е важно. Обаче, за да говориш, трябва да има кой да те слуша. Оказва се, че последните няколко години се създаде това, което всеки би така писател на всякъде по света би искал. Именно нещо като леко като мода към четенето. Тоест, той дойде малко на мода, като противовес на чалгата, противовес на всякакви пошли течения. Дойде нещо, което е по-различно. И сега няма как това да е лошо. Няма как това да е лошо. Сега някой пак веднага умник ще се намери. Ама те не четат какво трябва. Младите не четяли, защото четяли били Хари Потър, не били четяли... Ма чакай бе, Хари Потър е много хубава книга, бе. Защо? Естествено, че е много хубава книга. Значи, тук гледах едни такива детски писатели, ще ме прощават, ама и аз го питам, Хари Потър чел ли си той, това са някакви абсолютни глупости. Е, как ще са глупости? Как не ще... Не е чел книгата. Това не е чел, това е по-лесно. Да. Това е, че не е чел, не е чел. Но ти не можеш да кажеш, че това е глупост по простата причина, че да оставим, че това е световен бестселър. Да го оставим това нещо. Аз искам да ти кажа, че моите деца, имам две деца, станаха четящи хора, защото те са четящи хора, тия магарата, едната е на 20, другата е на 24 години, те са четящи хора, те четат книги. Благодарение на Хари Потър. Моята е на 25 голямата и израсна с Хари Потър. Тя е точно на тяхната възраст. Великолепна книга. Израсна с Хари Потър и няма да забравя всеки път, когато това дете, когато се обърнеш към него и то в ръка 10-11 годишно с една дебела книга, да, чете Хари Потър. След Хари Потър продължи с други неща. По-нататък пак стигна до Достоевски, но така започна. Ние ще стигнем до Война и мир, спокойно. Може и да не стигнем, но може пък и да стигнем. Ама какъв е проблема да започнеш с Хари Потър? Да. И някак си еше ни го няма нали, да търсим косури. Това не било такова, онова трябва бе. Стига бе, тоталитаризма отдавна мина вече, не можеш да казваш това трябва да се чете, онова не трябва. Според тебе минал ли е тоталитаризма? Не. И комунизма, да. Нещо гледаме ние опашки. Мисленето. Тук напоследък много ми се влачат така тоталитарни. Дай му само малко властица така, значи, на по-простия това човек и е готов да те сгази. Тоталитарното мислене е много далеч от зените си. То все още е тук. Наистина е много страшно да знаеш. Да. Защото ти напоследък забелязваш ли, ама ти си да, така тук, понеже в радиото аз никога не си го позволявам това да кажа, не съм длъжен. Обаче, знаеш какво правят малките директорчета по места, като казва не съм длъжен да ти обяснявам. И как не си длъжен, бе? Това да не е на баща ти, бе. Да. Това профсъюз, абсурд. Какво го интересува него профсъюз? Не съм длъжен, да. Не съм длъжен. Но ако му нареди пашата отгоре, ще стане длъжен. Те само така разбират. Да, да. Отгоре, централно, някой да му каже, да го принуди така. Това просто е... Ето това е свободата, за която говоря в Америка, която не съм виждал. Добре, няма такова, братко, нещо. На 40 години... Няма, бе. Разбираш ли, няма... Там свободата се учи, демокрацията се учи в училище. Значи те са 9 годишни деца, те правят, дават им домашно, това домашно го правят, хайде 9, не, но и вече от 10, абе от 9 нататък. По свободна някаква избрана от тях, от няколко теми избрана едната. То може да си каже детето гледната точка, да я защити и учителя няма да му пише бележка за това каква му е била гледната точка, а как е аргументирал. Да, може да е грешна тезата, въпросът е как е, да, аргументирал. Как е аргументирал. И там се учат още на демокрация да си казват мнението, всеки да се изразява. Да си казват мнението, аз такова чудо не бях виждал това, когато отидох, гледам, нали, в работата, как се държат към началниците си с огромно уважение, но си казват каквото... каквото ги мислят. Тук е трай си, защото ако тука... се правиш на много умен, може, да, и да изхвъркнеш. Много интересно. Защо така? Ами така е било наследено. Те 40 няколко години
Да, авторитаризъм, авторитаризъм и тоталитаризъм, това е най-голямото нарушение на, така, на нашата тъкан. Добре, бе, тези, Захария, те минаха, ще кажеш, нали? Минаха 40 обаче. Години минаха, нали? Мойсей е водил народа 40 години през пустинята, а тук колко години трябва да... 29, да, още 11 имаме, ще завлачим напред-назад. Каква, намираш ли разлика между България 97 и 2014? Разбира се, веднага те прекъсвам. Абсолютно да. Абсолютно. Има огромна разлика. Аз не случайно казвам, че не съм се върнал в България, защото да, бе, няма Клара как да се върнеш. Клара Маринова е в България ОНР, например. Ето е разликата първата. Една, Клара има К2 радиостанция, която е дебело платена. Дали? Не се яш с колегите от К2. Добре. Мишо са ти направили. Добре. Да, има голяма разлика. Има, да, факт. Положително. Положително, много положително. Да. Наистина... Наш също еше не го няма да, сега да си казваме кривиците, ама което е свършено както трябва, трябва да се посочва. Виждаш, където има усилия. Не, където има нещо положително. Как бе и в бюрокрацията, аз съм много тъй наречената бюрокрация в България. Когато съм имал досег до да ти се свърши работа в учреждения, в институции, сега съм срещал само разбиране, без бързо отношение, бързо действие, няма проблем. Захария попада в друга администрация. Добър ли може... ти екип? А, има слушател. Слушател ли? Да. Иска да вземе отношение. Не знам кой е от другата страна на линията. Заповядайте. Здравейте. Кезмо се обажда от град Русе и ще попитам само два кратки въпроса. Няма да отнеме много. Първият ми е дали в сегашното време вижда родолюбци и вторият ми въпрос е одобрява ли това, което правят националистите в нашата страна? Благодаря. Националистите ли? Националистите, да. Да. Благодаря на Мехмет. Много важни въпроси. Веднага, родолюбието за мен е голям много е едно, важно, да. Супер, изключително да, важно. Важно е, да. Той е благодетел и това е може би най-важното за една държава да бъде успешна, да има просперитет в себе си и също да уважава и другите държави. Няма абсолютно нищо лошо. Това е в родолюбието. Това е самоосъзнаване. Аз съм самочувствие, самоосъзнаване и думата е родолюбие. Да обичаш, да любиш рода си, да любиш това, което е около тебе, историята си, докъдето има корена си. Това е чудесно. Национализъм с цялата си зареденост на тази дума не е лоша дума в никакъв случай. Няма нищо лошо в национализма. Има лош национализъм и добър национализъм. Добър национализъм е такъв, какъвто съм срещал в Съединените американски щати. Веднага ще кажа защо. Тук сигурно ще скочат някой. Значи това е държава от толкова нации. Тя е само от емигранти. Калифорния е щат 30 милиона. Калифорния 35 милиона, които 50 и няколко процента не са родени в Калифорния. Да, те са натурализирани начин, и така нататък. Но те са... Аз съм американец. Това е много важно за тях. Това означава, че съм свободен човек. Аз си знам правата и така нататък. Аз никога в Америка не съм бил каран да се почувствам емигрант. Думата емигрант я чух в България, когато се върнах и казаха Захари Карабашлиев, български емигрант в Америка. Викам, чакай, аз 17 години живея в Америка, никой не ми е казал емигрант. Тук в България ми казва, че съм бил емигрант в Америка. И не се пак това е добър... късмет витая около тебе, моли ти. Няма късмет. Не, бе, има и други, които са емигранти и знаем какво става. Значи, ако в главата си ти си емигрант и нещо те стяга, че пика. Ти където и да отидеш, ще си останеш емигрант. Също, май, да. Това е много ти, важно. Ти където и да отидеш, си ти. Да. Ти си носиш със себе си твоето настроение. Аз сега съм бил винаги със самочувствие, че съм си аз и че съм си българин. И навсякъде, където съм ходил, нали, говоря за България и хората всъщност казват, тя е много хубава държава, нали, сигурно е много красиво при вас. Мекам, хубаво, красиво, ела, виж, да почувства да. И така нататък. И всъщност големите мои приятели са и приятели вече на България. Така че това е добрия национализъм, това е родолюбието. Сега лошия национализъм,
няма какво да говоря за него. Това са тези... Това са фанатизъм. Не само залитане, то е фанатизъм и са обикновено хора, които имат проблеми лични, личностни, нали, лични проблеми, които искат да ги изгладят и някакси да ги решат, като решават проблемите на другите. Не бе, не ме занимай с моите проблеми. Гледай си себе си, нали, търси решението на собствените си проблеми със собствени средства. Не са ти виновни бежанци и не знам какво, аз не съм ги виждал бежанците, не знам, пак говорим за бежанци, дето ги, той хич ги няма, но ние продължаваме бежанците ни да не са опасни. Ами аз обикалям, когато тръгна в България, когато ходи сред природа и така нататък, и като видя някъде и за по-голямата част от незрящите, сигурно ще е облегчение да науча това, което ще кажа, но то едни птички пеят, една красота, едни ухания, една гора, май месец. Погледнеш наляво едно дере пълно с бокуци, отдясно виснали едни парцали по дърветата или мартенички вързвали и така нататък. Не, бе, тя се потъпи, си има и своите хубави страни. Има, да, знаеш, има моменти, в които ти си идва просто да кажеш, как може, бе, мамо стара? Как може? Да накичиш едно дърво с турбички. Да. Стоко и тези дерета, тези реки, които са задръстени от гуми, от найлони, от изхвърлени бокуци, да. Бежанците ли са невиновни? Емигрантите ли са невиновни? Кой не е виновен? Маглата, не, това е усещане за свобода. Знаеш, каза сърбина, ние тук много често се шегуваме, нали, че вика да му се не види на всичкото отгоре, вика Господ и 4 сезона ни е дал, да се чуме как се оправя с тях. Много ни напредна времето. Кажи ми, искам само да го попитам, какво ти даде усещането с контакта с Паскър Афезов, да напишеш Жажда за живот, говориш пред публика, която в 90% познава Спас Карафезов, а нали знаеш, че България е страна, в която всеки на някой се сърди. Ага. Тоест, това, което казваш пред една неизкушена медия, би трябвало да бъде едно, но сега ти си тук в този свят, в който зеления пуловер за нас си е зелен пуловер. Кажи сега, защо за тебе обаче е зелен пуловер? Не знам, може би навлизам в води, в които не съм и ясни, но аз ще кажа моето впечатление. Спас е човек, който с който се запознах преди няколко години, няма да забравя абсолютно първите му думи, като го питах как си по телефона, казва Живко, Здравко, Веселко, Щастливков. Един такъв плам и оптимизъм лъхаше от него, след което разбрах, че не зряш, след което се запознахме, след което говорихме, и аз съм заразен изцяло от неговия, от неговия дух, от неговата способност да вижда нещата въпреки това, което му е било отнето преди много години. Той е на 80 и няколко години сега. Аз такъв младеж и зрящ младеж, ми е трудно да се сетя дори от познатите ми. Сега, колко от неговия разказ влезе в Жажда, Жажда е заглавието на книгата, която излезе, ще видите като е прочетете, но единият от героите е абсолютно базиран върху неговия така разказ, върху негов разказ, който ме вдъхнови много, много сериозно. Аз съм... Промени ли нещо в тебе? И промени, разбира се, това е първия така незрящ човек, който с който имам така, съм имал отношение близко. И усещането, че нищо не ти е дарено завинаги. Всъщност ти е дарено даром, може да, както го имаш, така може да ти бъде отнето. Всъщност ти си, така като те гледа човек,
доста ударен човек, обаче всъщност и много чувствителен човек. И това, това какво, какво промени от тебе, какво те, какво те завъртя в цялата тази история, защото имай предвид, че може и сега да не си даваш сметка, но ти вече си се докоснал до този свят и той ще бъде в тебе. Няма къде. Той вече е в мене. Няма как да. И това е хубаво, защото в тебе има още една, още една страна. А но на твоята чувствителност къде я удари всъщност, защото ти си взел част от болката на, на, на този свят. Не се прави, знам го. Знаеш ли, за първ път след срещата си така с него и с този разказ, който, който той сподели, аз започнах да... Аз опитвам да, да тогава с затворени очи да, да преживея няколко минути, па повече и така нататък. Аз виждам непосилните ограничения за мен, като зрящ, ако, ако това нещо го правя. И мисълта, че вие... На вас ви се налага, на голямата част от вас, които сте напълно незрящи или пък на тези, които са почти незрящи, да се справят с тези, с този... Дефицит. Да, то не знам дали е дефицит, но с това, тези условности. Да. Е много трудно в този свят, който нашия свят не е уреден за, за хора като вас. Не е подреден по такъв начин, че да, да улеснява по-малкото от нас, които са незрящи. Насякъде може да се блъснеш в една табела, може да отвори един прозорец, да си чупиш главата, да хлътнеш в една яма. Ние дето уж гледаме, постоянно падаме, си чупим краката. И, и това просто ми изпълва с някакво съзнание за някакъв героизъм. Неволен, разбира се, ваш, нали, но, но героизъм всеки ден. Това е... Влизах във водата, сега тая година, докато бях във Варна, и понеже в книгата има един много така описан момент, в който героя във водата, той е незрящ и в един момент загубва къде е брега, къде не. И аз викам, сега ще вляза, аз ще плувам в залива, сега ще затворя очите, както... Ай, няма да си отварям очите, да видим къде ще плувам. Аз изпаднах в ужас на петата минута. Аз изпаднах в ужас, викам, добре, сега както си плувам, ако... Ако гасне мине... слънцето, изведнъж така за мене. Представи си, ако става облак... Някой... Дръпваш нура и край. И какво нещо? Какво нещо е просто така, че вие сте герои, сте големи. Истина. Аз ти благодаря, че беше тук. Не ни стигна времето, но ти не си за първ път, не за последен път тук. За първ път си, но не за път съм и много ме прият. Ще дойдеш да си четеме тук. С удоволствие. Защото ние имаме една такава благородна мисия да всички автори, които са тук, да прочитат нещо и да направим един златен фонд с гласовете на българските автори. Захари Карабашлиев ни беше на гости, уважаеми слушатели.